Хубаво ли е? Супер, удобно е. Удобно е много. Модела на леглото е Clever Decision и има нещо интересно. Без абсолютно никакви усилия, ето това огромно чудовище се повдига и тук може да сложите всичко, което не ползвате всеки ден. В случай ние сме сложили удължението на вашата маса. Механизма е компактен, удобен, лесно се дига и лесно се сваля. Изчислен е така, че тежестта на матрака да помага, затова по-лесно да слиза надолу. Страхотна тапицерия отстрани, усещане за така мекота, липса на ръбове. Въобще, който си разбира от легла, си разбира от легла. Това е истина. Чудесно. Леглото е прекрасно, винаги сме искали високо легло. Да, отделно има място да си прибера уреди като прахосмокачка, като ютия. Всичко ще се ползва много лесно и само с едно завъртане ще имам всичко под ръка.